очи на Здравко. Никога не ме бил виждал с празна уста. Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. В България имаме 39 планини и аз заедно с приятели и близки съм решила да се кача на най-високите им върхове. Отдавна не съм била в планината, а днес заедно с Миро, който е зад камерата, с моите добри приятели Тони и Здравко, ще качим най-високия връх в една от най-ниските планини в страната. Идеята е амбициозна. За 3 дни да посетим 7 изби в Сакар планина, да пием хубави български вина, да се качим на най-високия връх в Сакар планина, да ядем свиленградско малеби в Свиленград, още кулинарни специалитети да пробваме от района и много да се забавляваме. Ще посетим и някои интересни туристически забележителности в този не толкова познат, красив български район. Хайде с нас! Това опияняващо пътешествие, приятели, започва от магазина за вино на Здравко, който се нарича Z-Line. Хайде на здраве! Пловдив, разбира се. Тръгнахме от моя магазин към вашата винарна. Сакар последните години е изключително вълнуващ винен район и се организират много винени турове. Ние ще направим нещо подобно, сами си го организираме, никой не ни го прави, Здравко помогна, Тони има супер книга за Сакар с интересни места и така метнахме се на колата и 3 дни ще сме на прекрасно място. Аз не съм била по тези земи. Пристигнахме на първото място, Зара Естейт. Да влизаме. С тази бутилка за пръв път виждам такова нещо, вино, което отлежава. Отлежава в Черно море. На дълбоко, 25 метра дълбочина, толкова колкото аз все още не мога да се гмурна. Първи печат. Здравко! Ти накрая не искаш да споделя този шал? Не, ще го върна. Дегустацията мина много добре, приятели. Доволна съм. Зачерви ги бузите, слагам си очилата, така е по-добре. Взех си една бутилка. Смятам да си взимам по една бутилка от всяка една изба, която посещаваме тук в Сакар. Взех си Совион Блан, защото не го бяхме опитали, исках бял вин. Тя си взе тамянка и нещо голямо, 3-литрово. Някакъв мускат. Мускат каза, трябва да ти помагам. Мускат. Мятаме се в колата и отиваме на друго място. Няма да пием в следващите часове, ами ще видим интересно място, за което дори не знаех до преди дни. Хайде! В село Мезек сме, сега ще влезем в тракийска гробница. И имаме човек, който да ни каже най-интересните неща, свързани с нея. Това е една от най-запазените тракийски гробници в България. Хайде! Толкова интересни факти. Препоръчвам ви, приятели, ако дойдете до тракийската гробница в село Мезек, да си платите и за беседа. Беседата струва 6 лева, момчето беше толкова изчерпателно. Интересното, че в района на гробницата е намерена бронзова статуя на Глиган, тежащо 177 кг в реални размери. Ето така изглежда фигурата. Преди малко бяхме в гробницата и няма как да пропуснем и крепостта
в селото. Тя е само на няколко километра от гробницата. Виждате ли как изглежда? Взехме си комбиниран билет за двете забележителности, за да ни излезе по-ефтино. 6 лева за двете забележителности на човек. Беседата се заплаща допълнително. Крепостта Неотзикон в село Мезек е една от най-добре запазените средновековни крепости в тази част на България. В момента съм в Родопите, в края на източни Родопи. Не съм в Сакар, както възнамерях да съм цял ден, но така е. Този район е граничен, между другото, само на километър 2 е и Слънчева Гърция. И тук е много слънчево и приятно, с Тони и Здравко, които вече ме чакат, защото билетите са у мен и Миро. Ще разгледаме крепостта, която е от 11 век. Това не знам дали го казах. На 2 минути с кола от крепостта се намира винарна Мезек. Ще влезем да опитаме и от техните вина. Това са Родопи. Не е Сакар планина, но все пак така или иначе днес ни тръгна на хубаво българско вино. Към края на източни Родопи, ако дойдете някой ден, отбийте се до избата. Аз си тръгвам с една бутилка червено вино, българско, Маврут. Хайде, сега е време за нещо сладко. Аз си тръгвам с 2 бутилки. И Мерло, и Маврут. Аз съм взел без да е потъмни. Да, бързо да не ни хванат. Бързо е! Сериозно ли? Аз съм платила, да. Ами за жалост искахме да отидем да хапнем нещо сладко. Прословутото свиленградско малебино, сладкарницата е Затворена. и няма да го бъде май. Няма да го бъде. Известни с Свиленград със своето малебино. Ако беше друго предаване, ще го кажа така. Ще го резя. Ще го рези спокойно. Виж сега. Все пак ще направим опит за един магазин. Ще направим, нали то? Да, разбира се, няма да се отказваме. Но първо ще хапнем нещо друго. След малко ще се разходим и с най-популярната част в града, която се нарича Стария мост или моста на... Как съм казала? Как съм написала? Мустафа Паша. Този мост е построен през далечната 1529 година, много отдавна. 6 метра е широк, 300 метра е дълъг. Широка тук река Марица. Строи от не Мустафа Паша. Да, не, ами османски архитект Мимар Синан. Подобен мост съм виждала в Босна и Херцеговина, моста на Дрина. Има и такъв роман. Моста на Дрина. И там можеш да гледаш видеята в YouTube. Много добре го знаеш. Това е може би най-известният османски архитект. Може би да. И той е направил този красив мост и сега ще може да се разходим. Да, някои особено са много гладни, едва ми издържат, така че пресичаме моста и от другата страна попадаме на ресторант, който ни е препоръчен. Надявам се да ни хареса. Предлагат и речена риба. Много добре си изкарах днес. Моста в Свиленград е страхотен. Задължително елате в този град, ако не сте го посещавали. На мен ми е за пръв път. Надявам се някой ден да дойда за по-дълго време. Хапнахме, пинахме и време за лягане. Посетихме няколко изби, от другите. И Надявам най-вече върха. Ще качваме връх Първенец, планински. Висок не повече от 1000 метра, но това няма никакво значение. Никакво значение. Защото ще стартираме с свиленградско малеби. О, да го намерим! Хайде да лягаме.
се на разклона между село Планиново и Дервишка могила. Като видях табелата Тополовград, се сетих за любопитна информация, която прочетох в книжката на Тони за Сакар. Тук в Тополовград преди много години хората са отглеждали камили. Това вече е далеч в миналото и виждате, моите приятели са на слънце. Стига вече отклонения от главната тема, а тя е: тръгваме по пътеката, която се надявам да ни отведе до най-високия връх в Сакар планина, който се нарича Вишеград. Пътеката е не маркирана, но Миро е свалил, GPS не е свалил, а е свалил GPS трак от сайта, който често ползваме като ориентир за такива предизвикателства. Той се нарича tripsjournal.com. Хайде! Пътеката е много равна, приятели. Вече не е толкова ветровито, сваляме пластове. И Тони още не, но тя така предпочита. Иначе си стана доста топло. Идеята е следната: това е приятна разходка. Не абстрахирайте се от факта, че едва дишаме. Изобщо нямам идея защо. Защото ми дава зъм. Не! Да бързам. Сигурно защото едната ноздра ми е запушена. Аз имам идея защо дишаме тежко. Застартирахме с малеби, палачинка с шоколад и баничка. И кафе. Как се казва тази шия? Не е от трошия. Ще вляза в топ форма лятото, приятели. Но кое е лято? това не... Кое е лято? Кое е лято? Това лято ли? Ти на чия страна си? Тони откри много красиво цвет. Какво е? Така наречената мерзлива пироника. Вървим вече над 4 км, пътя си е все един и същ, вие се полегаят, супер приятен, ту е сенчесто, ту слънчево, има много цветя, хрупкава зеленина и наистина птички пеят навсякъде. Не знам дали сте чували, но в Сакар планина е най-голямото разнообразие на грабливи птици в България. Тук е истински рай за орнитолозите. Ние може и да не видим днес нещо по-голямо от връбче, но въпреки това е приятно да си на тази пътека. На нея, освен че няма маркировка, никъде не можем да намерим и вода, така че сме се заредили предварително. Красота е! Ей, чакайте! Почти стигнахме, може би, защото чуваме Лили Иванова от върха на планината. Там има, както ви споменах по-рано, поделение колаш ни бутат, бе. Да. Чистим, виж, правиме хаир на хората, хаир. Да ви кажа, там долу има още една чешма направена. Ама папа се на ангел. Чухме музиката и смятахме, че от поделението по случай празник. Поделението се охранява, да се свърши. Няма тръба. Хората продължават с тяхната задача. Тя е супер полезна за всички нас. Да освободят чешмичката от натрупалите се сухи листа, клони, които са я запушили, и да може всички туристи след това да се радват на вода. Казах ни още едно място, на което има чешмичка. То не е на главната пътека, има отклонение от 10 на минути, но все пак е добре. Особено си представям лятото тук доста напича. Пуснали са си хубава музика и сговорна дружина. Чешмичка ще почисти. Ние сме се захванали с нещо друго, така че си продължаваме по пътя. Здравко за малко да остане при тях, защото казаха, че ще има и кебабчета, и има музика, сянка, но все пак го навихме до последно да бъде с нас. Така че хайде, нагоре. Остава някъде още километър до поделението. Значи, супер! До тук сме, приятели. Връх Вишеград е някъде в поделението,
може би 20 метра, така бях прочела. Самия връх е висок 856 метра и е най-високия в Сакар планина. Сега, колкото и да не е приветливо да се снимаме пред тази ограда, ще го направим. Задължителните снимки с българския трипагрен. Сега ще ви вадя го, естествено, винаги е с мен. Ето, приключихме и с тази задача. Дрон няма да пускаме, защото е военна територия. И сега хапваме нещо сладко, за да заредим батериите и слизаме надолу. Докато се качахме, Миро и Тони откриха нещо интересно. Сега ще ни го покажа. Ние с Здравко бяхме много бързи и не го видяхме заради това. И след това продължаваме обиколката и с няколко интересни изби в Сакар планина. Не знам дали ще можем няколко да посетим. Може да го посетите вече за вечето. Не знам дали ще успеем да посетим няколко, но останете с нас, приятели, защото ще се случват още интересни неща. Както казват в телевизията, не преключвайте на друг канал. Превключвайте, да, точно. Хайде да ядем, вече нямам енергия. На това място оставихме колата, от тук тръгнахме, вървели сме общо 16 км и 850 метра според GPS-а. 4 часа вървене, час и 30 почиване, горе-долу 2 часа и 30 е в посока, да си знаете. Дано скоро да има чешмичка, която работи по пътя, но иначе няма. Вземете си захапване, запиване и след това си приберете всичко в раницата. Вижте какво събра Тони. Това го направи сама. Цяла торба с пластмасови боклуци. И тук самото място е пълно с боклуци. Представям си, ако никой никога не почисти, какво ще е след 5 години. Отврат. Така че нека да ни е чисто. От нас зависи. Хайде, мятаме се на колата! Доброто ходене в планината все пак трябва да завърши по подобен начин. В случая малко по-нестандартно с чаша хубаво българско вино. Намираме се в изба Колар. Здравко познал втория път, не само втория. Решихме да променим изобщо формата, за да могат всички вярно да се включат. Проект лято, есен и зима. Взимаме сирата. И аз също. От никъде не я взимаш. Аз ще си взема кашони кофе, аз си вземам кашони кофе. Айде да тръгнеш, имам още задачи. Много хубаво беше в изба Коларово. Посрещнаха ни като свой. И благодарим наистина на Иляна Коева, която отдели толкова много от времето си, за да ни разкаже за региона, за виното, което произвежда. Купихме си, аз лично на една бутилка. Здравко, не знам колко И аз Тони. си Всеки купих по една, аз и едно кашонче. Взехме си печат, нали така, Тони? Да, втория печат в нашата книжка. И закъсняваме за следващата изба. Да, вече ни чакат, малко се пофлянкахме, но тук имаше домашна баница, салата, която е взета от съседното село, лук, който за нас специално извадиха от градината, вкусни пържолки и въобще почувствах се толкова добре. Направо не ми се тръгваше, но бяхме решили да пробваме само 3 вина. Само 3, за да имаме сили за следващата изба. На следващата изба малката звезда. До изба Коларово много близо, но наистина много близо се намира малката звезда. Сега сме в нея. Хайде! Местността от асфалта насам се казва малката звезда. Горе голямата звезда, кръстопътя на стари римски пътища, единия вие диагонали, седам отзаде минава. Казах ви, че вървим по римски път.
Първото вино, всички много ми допаднаха, но първото за първ път го дегустирам много свежо, много приятно, много леко си го представям охладено, сядам на терасата. Си някога ще си направя терасата в моето малко апартаментче и ще си отворя тази бутилка и ще ми е хубаво, ще си спомням за Сакар. Френски сорт, Колумбар, 2021 година, малката звезда. Това е моят избор от тук. Винаги си тръгвам с 2 бутилки, не знам защо така става. Пак сме в същия район, отново Сакар, изба Братанов. Толкова интересно, приятели, когато говориш с хора, които са замесени пряко в производството на вино. Да ти обяснят всички процеси, да ти обяснят за спецификата на тяхната работа, да задаваш въпроси. Все по-приятно ми е да съм на такива места и имам глад за информация. Сега ще опитаме някои от вината на Братанов. Нямам търпение. Нямам проблем с хора, Здрави, имаме. Говори ли? Тамянка на Братанов. Не за пръв път пия това вино. Приятели, виното е много хубаво, много ароматно, студено, тамянка. А към него имаме 3 вида мезета. Кашкавал, мезе, което е с повече сланина според Здравко, за мен е точното количество. Да. И ето това бяло чудо, то е най-любопитното, нарича се ахчак, а в Карловския район му казват ашчак или катък. Прави се от овче мляко. Домашно, няма къде да си го купите. Няма да ви дразня, но наистина това е божествено нещо. Много. Европа, Япония, Щатите, Русия. Ни на свето. Това е най-доброто място в България за сира. Няма по-добро. Сакар. Прехвърляме се на следващия винопроизводител. Иво Върбанов. Той произвежда виното си в изба Братанов. И ще опитаме сега сира. Коя година? 2016. 2016. Той е избрал да асоциира всяка реколта на различните си вина с определено музикално класическо произведение. Няколко часа по-късно приказката се ослажда, виното също и продължаваме да сме в изба Братанов. Нещата отиват извън контрол. Аз избрах само една бутилка, както трябва. Всяка една изба по една бутилка. Ето я, копаш, червено вино. Вътре има и други бутилките. Не всички са мои. Имам и специален подарък. Десертно вино, защото обожавам десертните вина. Това е тамянка, която може да споделя, може да не споделя. Ще направя специален десерт с нея. Него мога да го споделя. За тамянката. Последния ден от нашето пътуване. В Харманли сме, посрещаме деня с боза, с баница. След това ще посетим още една изба, преди да се отправим към Пловдив и да свърши това опияняващо пътешествие. Вино и планина, съчетани в едно. Много хубаво. Хайде на чорбите. Здравко, много си гладен. Баница, чорба, крем карамел. Добре ли е ситничко? Какво се смееш, не ли така? Това е втората ни закуска. Но то ни се задоволява само с една закуска, докато аз и Здравко не можем да минем само с едно. Заради снимките правим. Глупости, не е вярно. Препоръчаха ни това място, където правят чорби. Има и готвен ястия. За закуска то работи от 7 сутринта до 5:30 на паркинга на магазин Lidl. Взех си супа пача. Много добре подправена. Прекрасна. Много гъста. Сложихме люто, отделно още люто. Мога ли се ме начуш? Да, искаш ли да опиташ? Не.
Взех също колоне. И той да каже какво си е взел. На мен ми взеха нещо по-такава хубаво, шкембе. Не мисля, че е по-хубаво, не. Пачата е уникална. Гъста, с плътен бульон. Една такава паница и цял ден няма да си гладен. Хапнахме добре. Тони ни направи подарък. Сол от Атанасовското езеро. Тя е от Бургас и бях казала, че може би от... Да, сигурно са години не съм си купувала българска сол. В магазините е пълно с сол от Египет, от Тунис, но само по Черноморието може да намериш от Атанасовското езеро, например. Сега си имаме. Хапнахме, да, заредихме батериите и е време за следващата дегустация, която може, за съжаление, да се окаже и последната. Сега сме в избата вече. Ето с Здравко. Аз снимам, затова кадъра не е много вау. Миро ще си изненада. Тони, не си на фокус, не знам как в момента. След като закусихме, се метнахме на колата и много близо от бистрото, в което хапахме. Втората си закуска е следващата изба, която ще е последна за това пътуване. Тя се нарича... Басарея. Повече ентусиазъм, Здравко. Басарея. Вчера май си пил много. На виното от Дионисио. Точно така, Тони. На кое? На псевдоним на Дионисий. Резерва. 2020. Басарея, Маврут. Хайде, тръгваме на друго място. Миро, мен не съм снимала този път с 2 бокши. Винаги по 2. Взех си бутилка Маврут от изба Басарея. Това беше последната ни дегустация тук в Сакара планина. Сега сменяме превозното средство. Трябва ни джип, защото отиваме до Лозето. Не можем да сме в района и да не се докоснем по-близо до масивите. Намираме се в землището до село Шишманово. Тук е пълно с лозови масиви, белите сортове с шардоне, тамянка, която е някъде там. Зад мен е каберне фран, има още мерло и сира някъде нататък. Много благодаря на Ицо и Таня, че отделиха от времето си и ни докараха на това място, за да видим масива толкова отблизо и да му се порадваме. В момента е зеленина, птички, които се чуват в атмосферата, има маргаритки и ухая на билки. Прекрасен завършек на това пътуване в Сакара планина. Отново сме тук. Булевард Христо Ботев в Пловдив, откъдето и тръгнахме за Сакара планина. Посетихме интересни места, гробница, крепост и колко точно изби? 6. Качихме дори един връх, така че остават още 16 върха и мисията е изпълнена. Мисията да се качим на всички най-високи върхове на планините в България. Те са 39. И какво още? Събрахме ли печатите? Да, от всичките изби, които минавахме, събирахме печатчета. Пихме хубаво вино, срещнахме се с супер позитивни, готини хора. Аз лично съм впечатлена как те си помагат. Всички изби работят заедно, за да... Популяризират реално и да направят добър продукт. Да. Благодаря на Тони и Здравко, че се навиха да са пред камера с мен и споделихме заедно това пътуване, и на Миро, естествено, който снима всичко това, за да можем да го споделим с вас. Искам да кажа, винаги снима с настроение. О, разбира се! Да, разбира се. И ние благодарим за удоволствието да бъдем част от това интересно приключение. И на мен трябваше да го бъдеш.
Стига с благодарностите. Не, последно. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. Ако сте станали с нас до края, харесайте го, споделете го. И не забравяйте да се абонирате за канала. Да цъкнете върху камбанката, за да гледате най-новите видеа. И да, шернете видеото, за да видят всички колко е хубаво в Сакар планина. Чао, до скоро! Аз съм Лора. Това е Здравко. И тонката. до скоро и приятен път. Вземеш ми кадъра, бе, Здравко, разбери. Той спира за да почива, бе. Ти не разбрах, че се почиваме. Съм офицер в тази група, аз трябва да дам заповедите, някакъв мишморок тук с камерата, дето не знам какъв е бил, дали е имал сърчината. Стана ли сърчина изобщо? Сърчинката ти ли хъмът или сърчина не се стана? Стига толкова, не мога повече да говоря. Вихрин казах, Мусола казах, какво да кажа още? Кои планини, кажи ми колко планини си ходил ти, да ти кажа аз къде съм бил. Средна гора, връх Богдана, виж колко е лесен. Айде, Не качил съм ли го си? качил, защото не мазехте тогава. Казахте, че има много сняг и не мазехте. Не знам, защо не съм. Много си тежък, не мога да нося тебе. Гоце връх Славянка. Не знаех, аз даже за тия планини не съм се чувал. Руен. Значи, виж сега, можем да заключим така. Ти си качил всички върхове, които знаеш. Точно така. И един, който аз не знаех, ето Да. този, но той му очуди, защото слизаме надолу и сме на върха. Знаеш как ме подценява? Вика, ти кой си качвал? И оказа се, че съм качвал Ботев, качвал съм Мусола, Вихрин няколко пъти, който е по-труден. Един по-труден върх от върх Ботев на Стара планина. И той е мрън. Общо взето, един по-труден закупен става въпрос. И качвал е абсолютно всички върхове, които знае.